Тина Ангель, Тина Чарли, Билли, Мисс Прайс. А? Алло. Я вика, ура, бибата! Айди. Вика. Ура! Симон, къде е бибата? Я фърли, не може да я фърлиш. Я фърли така, фърли е бибата. Ай фърли бибата. Ай сега не занимавай с глупости ми да лягам. Дай мъкни път и сте си мумрил. Ай хвърли бибата. Мумрила си ма сутрин зея като луда. Заран не ще я става ни. Заран, всяка сутрин не ще я става. Ей, как си свива очите кът тебе, кът гледаш телевизор, знаеш как да бия тебе? Дърте. Дъртенова. Моня. Моня. Е, Моня. Моньо! Моньо! Окей. Okay. Айде заспивай, айде. Заспивай. Намираме се пред НДК-то и това ми е новата машинария. Кой знае какво ще изгори. Защото е на ток. Ето тук се зарежда. Каската се взимах, положи за 30 лева, а е 25, а е 20 лева. Така... Там ни хора ми се смеят. Малко се е смешно, бе. И много повече ми. Сега говоря на камерата и пак колко съм луд. Ай, чо. Работи на по-тъмно. На по-тъмно мога снима. Съм я настроил много яко. Теку. Топка за Роналдиньо. Роналдиньо. Не, взимай да не стриш някакъв файл. Адвокадо ядем тука.